Значи, сега ще задам въпросите и се аз и Жанова. Да изпускам да сте го говорил. Говори. Ами... Коя е любимата ти песен? Няма любима песен. Добре, по колко тона спирала си плачеш? Много. По 6 тона. Пак е малко, добре. Би ли отишла на фризьор? В никакъв случай става, май. Колко сантиметра ще си пред тебе, да му кажеш един? Какво? Колко сантиметра ще ти вземе фризьора? Аз ще кажа 2 пръста, тя ще ми вземе цялата коса. Други въпроси? Как обичаш да е мекичко или да ботка? Много се стъпа. Да е мекичко. И защо бе? Що така? Как спал нави? Покажи ли си? Какво чакай, прекъсваш? Как беше нави? Покажи ли си? Когато спах с тебе, не ми боткаш, обаче смятах, че си ботка, ама не. Добре, перверсни запетала. Бъркаш се. Да. Нещо друго вземате да ме питате. Сигурни се. Какво сега да затварям ли? Добре. Чакай. И продължавам да се говорите. Аз спирам клипа.